Харесва ми, че е на голяма територия, много спокойно се минава от един терен на друг. Също харесвам. Разнообразието. А кой сектор тук? Само играчките. Ще ме снимате? Естествено. Сега особено Коледа играчките. Знаете ли, преди много ми харесваше тази част, която може да се правя, да се монтират картини. Много картини съм си правила тук. Основно това. В зависимост от това, което търся, почти всичко намирам, което ми е необходимо. И затова и в момента съм дошла, за да си намеря нещо във връзка с ремонта. Това ремонт на жилището. Идвате тук? Доста често, да. Много е зареден, има много стоки. Аз съм често посетител тук в магазина, живея наблизо, много неща, и цветя, и такива, как да кажа, за боядисване, бои, лакове. Всичко ми харесва, обаче няма пари и няма и помещения такива. Лично ми хареса, всички работи ми харесват. Аз си избирам, търся си и си избирам нещо. И често пазарувам, защото близко живея. И ако нещо ми трябва, първата работа е да дойде тук. Че всичко се вижда и е наредено. Аз идвам от практики, където не намерих половината неща. И това ми харесва, че е по-малък на вид, но пък има повече неща от това, което видях в практика. Мисля, че този въпрос е достатъчен. Че всичко е много подредено. Човек точно знае къде какво да намери. Има някаква готина атмосфера. По-различно, отколкото в другите магазини. Има много неща, не всички са хубави. Хубавото, че можеш наведнъж да купиш повече артикул, без да ви караш много.